ако знаех, че ще придобие такава голяма гражданственост и популярност в цялата история, чакам бих се радвал да има доста по-мъжествено име, но така ли, че той е страхотна кротка, не е заради цялата история, която също се превърна в един страхотен разказ и урок, който много бих искал да споделя повече хора да разберат, не само заради медицинските и така наречени любопитни аспекти, които очевидно привлекаха много внимание, а и заради процеса, който беше път до много трудности и който обаче в крайна сметка се оказва успешен, и изводите, които и въпросите, които възникват преди един такъв едно такова предизвикателство, което е частен случай на професията, която аз работя. Директно започвам с това, което беше най-важното за мен като take-home message от продължилата няколко месеца история, медицинско лечение и много други неща. И това е, че въпреки пречките, конформизма, т.е. статуквото, мненията и резистентността срещу някои новости в медицината, било и трената медицина, някои неща, които са извън стандартите, извън учебниците, могат да победят в крайна сметка и да има очевидно добър резултат, който видим да всички не измерим, само с статистика и с някакви цифри. Все пак не са дължи всички да са наясни с историята, която разказваме и която е в основата на разказа. Това е кодото, което то беше травмирано, като много други животни, то спираме на техническите данни, просто му липсват краката заради травма, не поради рождение. Такава била съдбата и не просто един крайни, два крайни липсваха, което по принцип спрямо конвенционалните ни представи и препоръки, които съществуват, е обикновено го обрича на препоръки за евтаназия и въобще не е съвместимо с живота или поне според нашите представи. Това е момента, в който, който беше представен и трябваше да се реши. Това е момента, в който трябваше да се реши какво ще прави. Тоест, да се вземе смело решение, да се помисли. Тук познанията, разбира се, медицинската подготовка играят голяма роля, но поне под живота идват такива изненадващи моменти, в които сме изправени пред предизвикателство, трябва да застанем пред когото и било, пред себе си най-вече и да решим какво може да направим или не. В крайна сметка много щастлив, че макар и трудно избрахме да не направим конвенционалното, да не кажем на собствениците, има хиляди котки по света, не може да помогна тази котка, защото сега медицината не предлага очевидно решение, няма импланти, които могат да закупиме, да сложиме, или една котка не може да живее с количка, която при кучета по някакъв начин съществува като вариант. Разбира се, има хиляди технически аспекти, които някои от тях са загатнати в някои публикации, може да наречем началото на някакво бъдеще в тази област. Разбира се, не сме събрали за това да говорим за медицинската част. Слава Богу, медицината и науката напредва до ниво, в което мултидисциплинарно можем да комбинираме някои неща и да постигаме неща, които в миналото бяха доста невъзможни. Но това е по-важната част, защото накрая ще вдъхновението и работата, мисловното по въпроса, защото накрая ще стигаме до, аз поне стигам до извода, че това, което е направено тази котка без крайници, получава шанс да ходи и да се възстанови, спокойно можеш да направи преди 20-30 години. Тук не става просто за свръхмодерна технология и импланти или материали или лекарства, които тогава не ги е имало. Просто е по-скоро до вдъхновението и до... Да, трябваше да изключим звука. По-скоро до вдъхновението, което стои зад някакъв такъв успех. Разбира се, в медицината е доста трудно самосиникално да направиш нещо и изключително важно да имаш сапорт, да имаш база, да имаш бекграунд, за което аз съм доста благодарен. Показвам направо резултата, който е свързан с приблизително 100% функционалност и възстановяване на пациента. Тук е едно по-домашно видео, което е доста по-красиво бих казал, за крайния резултат.
Така че това е една операция, която се нарича ITAP протезиране, доста нов световен мащаб. Според някои данни, само 400 човека в света имат такава форма на протеза, която е вградена в тялото, има дермоинтеграция, кожата я приема. Има, разбира се, и в ветераната медицина, но изключително единични случаи и практики, за които не знаеме. Има хора, които са пионери в областта. Това е човек, като американец, доктор Робърт Ебър, който за първ път прави подобна операция на едно хъски. Този доктор Марселин Литъл също работи в щата и в момента също работи активно. И това е човека, който е много известен. Той има съответно сериал по телевизията, който допринесе най-много за доизграждане на този метод. Това са пионери, които по същия начин са били вдъхновени и не са се предали спрямо конвенционалните представи, догмите, резистентността на обществото. В същото време някои от тях все още, поне професор Нова Фицпатрик, се смята за противоречив лекар в средите, в научните или медицинските среди. Въпреки че той като академичен представител има доста публикации, не е... Неговите резултати не са анекдота, не са неясни. Въпреки това има сериозна резистентност по отношение на приемането на този тип неща. Точно това искам да поговорим и да... защото за не медицинските, не научните хора това е странно. По принцип, възприятието на хората, че науката търси и абсолютно ръкопляска на всяко ново откритие. Въобще не е така. Има страшно много пречки по пътя, които спират това нещо или по някакъв път да го правят невъзможно. Хубавото в случай за това е идеята да го споделим, че когато има такъв красив резултат с очевидно котка в крайници, ние успяваме, правиме операция, възстановяваме, тя има крайници, този страхотен котарак се движи. Това, тази новина очевидно се продава сред хората, защото изглежда любопитно, страхотно. Тя достигна някакво медийно покритие, което въобще не беше очаквано, не е било целта в крайна сметка. Има пред международно дори, т.е. тези новини са нови в световен мащаб, което е по-уникалното в случая. Което участие се дължи, разбира се, на спецификата. Това много, този случай и този резултат много лесно може да се визуализира, да се представи на хората. Две снимки са достатъчни да разберем за какво става въпрос. Но в разговорите с някои журналисти, то международни, се очудих колко те са отекчени от безкрайните негативни новини, политически, избирането на Тръмп и други неща. И това беше логичната след това стъпка, как и в тяхната офиси в чужбина, в крайна сметка тази новина беше абсолютно добра приета, хората я разказваха и шерванията и тези неща онлайн достигнаха до тъпър неочаквани резултати. Но не само относно новината, за мен е специално, съответно, случая резултатите повдигнаха някакви въпроси, които не са добре уредени сред средите на ветеринарните лекари, на хуманните лекари, на учените и така. Също с предвид, че някои неща трябва да бъдат нови, трябва да бъдат иновативни, трябва да смело с какъв резон да съмняваме в авторитети, които в принцип ни учат и на чиято работа се базира нашия успех до някъде. Винаги трябва обаче в един момент да възникне съмнението защо и как. Има ли етичен момент в част от тази дейност, особено когато става въпрос за медицина, защото работим с живи организми, това не са лабораторни тестове всичките. Това е абсолютно субективен момент с етиката, защото няма етичен кодекс, който е книга, който е общо прият. Ще поговорим дали всъщност медицината е наука, но това, което се замислих, ако няма вдъхновение, смело все някакви неща и характеристики, които доста трудно биха могли да се количествено да се измерят и да се оценят. Всъщност някои от новите открития или постижения абсолютно биха били възможни, т.е. науката има своите аспекти, които са свързани с емоционалността на хората. Аз работя с животни и с хора. Такава е професията, което е доста интересно и често си задавам този въпрос за нормите за добрата грижа. Не съществуват строги критерии и нещата са изключително субективни и неясни. Виждаме една лашка на между крайности. Някои от хората всъщност създават породите. Те са бридъри. Те създаваме как да изглеждат нови биологични видове. Не видове, но разновидности на вида. Определяме как да живеят, как да се хранят.
случая определяме в крайна сметка дали е правилно или не да протезираме, да приложим някакви помощни средства на едно животно. За някои хора това е нормално, за други между другото не. В смисъл, аз учудващо водих разговори с ветеринарни лекари, които ме питаха, защо се занимаваш? Има много котки по света, в крайна сметка това животно не прави никаква разлика. Въобще не е така. Това е за мен е доста консервативно и доста друг тип мислене. В същото време и другата крайна с хората обожествяват техните домашни любимци, превръщайки ги в нещо beyond, нещо повече от биологичен вид, който те са и тяхната роля, която те имат. Те ги приемат очевидно като хора, но достигат до крайности. Не е нормално да кучето ти да е веган, защото ти си вегетарианец. Има и такива случаи, да, в които се стига до някаква персонификация, че това са хора, животните не са хора. Така че тези въпроси, за съжаление, остават доста открити. Няма да се намери бърз отговор, но така ли, че хубаво се говори повече за тези проблеми. Особено в България, където обществото е винаги разделено, но в крайна сметка не се стига до някакво градивно решение, дори за социални проблеми, като бездомните кучета и животни, и котки, има много и котки. В крайна сметка, със сигурност това не е само наблюдение. Има такъв момент, че в научните или медицинските среди съществува някаква форма на резистентност към новите неща, колкото и да е странно. Съществуват догми, парадигми, правила, модели. Има една много интересна книга, която на Хенри Бауер, което разказва за тези неща доста по-високо ниво, отколкото аз бих могъл да взема отношение, но се говорят за проблеми като монополизиране на познанието, като рестрикции. Говорят се за неща като Нобелови лауреати, които чрез така рече peer reviewers, т.е. тяхните рецензенти, не получават достъп да споделят новите неща в науката, защото не е изгодно, защото има политически, идеологически, всякакви комерциални вече, за съжаление, причини и даже това наранява тяхната кариера. Говорим за много по-глобални неща, не говорим само за ветеринарна медицина. Там се говори за вируса на спина, изследвания, за много други неща. Един пример, който малко повесел, какво е догма. Провели са един експеримент с пет маймуни, които са ги сложили в една клетка, сложили са една стълба и банани на върха, при който първата маймуна, която се качила да вземе бананите, са поляли всичките други с ледена вода. Естествено, те са набили тази маймуна и всяка друга следваща, която искала да се качи. В крайна сметка, нито една маймуна не е продължила да прави това нещо. Извадили са една маймуна, сложили са друга, която не знае, още преди да разбере за водата, тя бива набита и така сменят всичките маймуни. До момента, в който се получава общо с 5 маймуни, които дори не знаят защо, не могат да се качат горе и се бият една друга. И ако някой ги попита защо, най-вероятно ще кажат, защото тук така се прави. Нали? Това е някакъв пример, който всички ние знаем какво е догма и какви са рестрикции, но това са закодирани между другото рефлекси въобще в нашите разбирания на човешки. Креативният подход, think out of the box, това са клишета, които в различни аспекти се прилагат. Те не са много лесни, особено ако човек не е креативен и ако не е склонен. Аз съм далеч от мисълта, че всеки човек на Земята би могъл да бъде склонен да разбива стереотипите, да се бори, но поне хората, които са склонни, те бих могли да бъдат пушнати да нарушат техните зони на комфорт, защото това са парадигмите и правилата и моделите на поведение. Има предсказуемост в резултатите, които ще получиме. Тоест, когато правим нещо, ние знаем какво ще се случи, се чувстваме сигурни. Да, трябва повече смелост, очевидно. Има едно състояние, нарича се парализ на парадигмата, в която стига до крайност, в която имаме силно агресивна непоносимост към новите неща, които трябва да ги разбиваме. Това е бионд естествената реакция да защитаваме някаква територия и познания и система на мислене, на вярване и така нататък. Сигурно има редица упражнения, аз не съм психолог, които развиват креативното мислене, но очевидно не трябва да подхождаме с предразсъдъци. Желателно е хората, които занимават с това, казват да се изследват, да бъдем любопитни и да подхождаме с празен ум, без готовата схема и готовите очаквания за нещата.
Това е една схема, която е доста базисна, която показва процеса на, на решения и иновативни и постижения, които може да постигнем. Има някои фактора, които влияят. Едното е, разбира се, common knowledge. Ще дам пример с котката Пух, която представяме тук. Без общото познание и споделяне в световен мащаб, знаеки, че някои неща могат да се направят, че 50-та, 70-та година някой работи по въпроса, тогава наистина изисква абсолютно някаква гениалност да измислиме нещо от нищото. Ако нямаме отвореност към света и към нещата, въобще няма вероятно да се стигне до прогресиране на идеята за, за нещо ново. Разбира се, това е нещо, което страшно много помага. Когато влагаш страст и си смел и вкарваш емоцията, която в случай става право за медицина, но също е много важна. Това са вече целенасочения опит да мислиме наистина out of the box и да бъдем креативни. Това може би подлежи на, на трениране. Хубаво да сме наясно в крайна сметка за себе си. Има ли място за конформизъм? Сигурно има, да. Не всяко предложение в науката може би е добро. Тоест, ако се придържа към добре определените правила, може би ще предпазиме света от някакви еретични идеи. Но в крайна сметка медицината, при която това често използвам на фраза, че половината от нещата, които сега преподаваме или които знаеме, всъщност след 5 години ще се окажат погрешни, ние не знаеме кои. Няма никаква място за конформизъм в такава среда, която зависи от еволюцията си, от развитието си. Също медицината, за разлика от представите на много хора, не е точна наука. Всъщност, над възможността ние да определим индивидуалните особености на индивида, комбинацията от фактори на средата. Да, в учебниците пише много неща, правят се много най-различни лабораторни тестове. Все повече приближаваме към и по-популярна става тази evidence-based science, т.е. медицина, която е базирана на доказателства. Но почти всички съгласни, че медицината не са цифри, статистика и е неприложимо наистина в реалния живот да се базираме само на теоретични модели и неща, които се доказват. Има много неща, които са подходи, преценки, които според професионализма и практиката на лекаря се прилагат, които го правят много или малко това занимание по-скоро в областта на изкуството. То не е чисто изкуство, ние не създаваме нещо красиво, в крайна сметка, но има такъв един творчески елемент, който трябва да се уважава и който всъщност е именно това е част от заключението, че трябва да се развива. В момента въоръжени с хилядите технологии, статистики и неща сме добре, може да някои от решенията да ги вземе доста по-обективно и логически, но не трябва да забравяме, че има и неща, които не са само чиста статистика. Това са пациентите, които последваха този успешен случай, които са благодарени на него и вдъхновението, което първия случай, това е много важен, винаги ни даде. Само в рамките на няколко месеца те са част от някакъв проект, който ще, надявам се, да е успешен в крайна сметка, но сигурно прави разлика между преди и след.